Ето така. И ето така. Ху. Иване, пръсни го, Иване. Пръсни го, Иване. Това видео достига до вас с помощта на G-Rix. Геймърските конфигурации от DesktopBG. Дами и господа, оф, дом са не види. Окей, добре ли сте? Добре дошли в следващите епизод от SkyWars. Нямам души за върткане на къци. Много неприятно. Да, Hypixel, играем SkyWars, разбира се, соло. Ранкет. Играем ранкет соло, едно на едно на едно на едно. Това прави 4, ако не сте разбрали, което е, нали, 1-1-1-4. И всеки е със себе си. О, ес. Жип да блокчета, така. Щом получихме ранната доставка на блокчета, директно правиме тежко рашмит, зверски, с много злоба. Ето, така. Тук имаме, това какво е? Спид. Окей, имаме гащи. Оле-ле. Като си взех спид, все едно мишката ми стана по-бърза. Какви си тя? What kind of source is this? Кари? Окей. Тук ще видях, че меча ми го няма. Ето го тук и него. Ей, свърши ми спида. Не, честно. Това тук не ми харесва, аз си махам. Е така, едно от тези. Мхм. Аре, бе! Виж го какъв е гаден! Чойтър! Няма да ме убижа, няма да ме убижа! Няма да ме убижа! Изме! О, Fire Resistance, чао! Чакай да се... Така, насам. Имам гащи, не ми трябва, но едно е такова, няма да откажа. Instant Heal, 4 сърца, ако обичаш. Така, Regen, штойнк. Fire, опа. Не бе, това не е. Така, Fire Resistance. Малко съм забрал как става номера с тази игра, защото не се бе играл от хиляди години. Но няма никакво значение. Това е Speed 2. Ставаме. О, Иване! Отдавна не сме се виждали. Иване, какво става? Така, да намерим къде е другата отрепка. Къде си отрепко? Къде си отрепко отрепка, на? Тук е бил някой. Е, много бързо свършва тоя спида. Не го знам тоя къде, но знам, че ще енчантнем тази каска. Ето така. Къде е тоя последния? Става двама. Може би е тука. Някой, вижда ли го? Винаги така става, бе. Абе, тия хора, защо не? Fire Aspect. Ако направя ето така, едно от тези, така, Sharpness, от така, 4, о, перфектно, Sharpness и Fire Aspect, извери на извери кул. Сега, да намерим последния, няма да е никак зле, не може да е тук, защото тук някой е бил. Къде той е? А много мрази такива, които се крият по хили... А, о, видях та гадино! Видях та... Е сега... О, как чаках падна тук, мислих, че... Майко... Как е отишъл туз там? Нямам кирка! Какъв е тоа, бе? Да играем видеоиграта, ако искаш, бе. Чакайте, сега ще направим ето така. Така. Какъв си ти, бе? То е така. Вау, в SkyWars да правя кирки. И то дървени кирки. Хората напълно са изперкали. Та игра да се играе така, бе, по тук рашваш би тежко. Къде е това? Честърфилд. Оле-ле, ако ме убиеш! Играта свършва от 5 минути. Добре, къде е този, бе? Хората са напълно изперкали. О, ето тук има нещо. Ето го. Аре, махи се, бе! Боже, господи, вижте го къде е застанал! Стои на тоя чест, какво толкова има тука?
Майко мила, хората напълно са изперкали. Абе, Рашби, сука, бляд, какви са тия? Изкопа острова! Изкопа. Както иде, добре, една игра, една победа. Да ви ли ще успеем да направим 3 хеттрик, което е 3 от 3, не знам, едва ли, но сега ще разберем. Това мап изглежда много яко, между другото. By the freaking way. Така, ето, штойнка. Оле-ле, за малко да стане биг мистаке. Нищо, аз съм професионалист, не се притеснявайте. Така, штойнка. Оле-ле, тука нямаше такова, добре, че не измрях тежко. Това е реджен. Така, имаме спид, имаме така, имаме гащи и имаме тук. А тия стъкла са много гадни, защото не мога да направя някаква разлика. О, Иване! Аре, Иване! Така, за малко да стане всекатлък. Иване, пръсни го, Иване! Хргес! Този има бутуши! На мен ми трябват бутуши! Аре бе, пикам ти на лавата. Бутушите, къде са бутушите? Бутушите, кофа вода. Питник. Паника. Не паника, базикам се, аз съм професионалист. Професионалистите не се панираме. Дали маничко даже. Така, забрал съм копчетата. Няма значение. Имам ли левели? Нямам левели. Иване, аре бе. Напари нещо бе, Иване. Така. Бутилки за енчантване ми трябват. Къде мога да намеря бутилки за енчантване? Едно сме със ето този човек. Чакайте сега. Направим ето така. Ето така. И ето така. Иване! Пръсни го, Иване! Пръсни го, Иване! Това беше мръсно. Това беше мръснишко. Чакай, ме заболя. Окей. 3 от 3. Дали ще има трета победа? Или няма да има трета победа? Така, тая карта. Тая карта е малко гадна, между другото. О, добре. Но поне имам... Това, чакай какво правя, така, бързо, тежко, рашкане на мида. Там има заходене, по-добре да вземем това заходенето. Ето, беше паника. О, лък, о, бейби. Жип ми лък. Чакай. Оле-ле, аз съм забрал. Забрал съм да игра, не мога да си пусна лъка. Speed. Go. Go, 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 go. А, това на бара, чест плета. Лошо. Чао. Не. Не. Ис. Сега, едно от тези. Има ли реджен пошен? Имаме тук. Газ. Ей, свърши ми спида. Лошо. Димитри. Какво е това, Димитри? Как е живота? Изи бизи. Руема с куизи. Добре, ами продължаваме докато не пукна. Тъй че това е трета, сега четвърта. На тия много ми върви. Не знам защо, но тук ми връзва доста. Доста тежко. Ето, всичко е скил, не само уръзване. Тей, я да видим. Окей, меч. Така, ражби. Тежко. Долу няма никой. Искам броня. Фаак, добре, тук май ще се мре. Това долу няма броня. Нима спид. Няма значение. Ще му отворим говнята. Фак! Еми. До тук беше с моето неумиране, като за финал. Разбирате се, върткаме къци. И може да направим някакъв лек челендж. Примерно, идете и вие в Hypixel.
Perk Team, мех. Идете в Hypixel, пуснете се на ето товато, на Ranked, Solo, това е Ranked. И пройдете да видите колко игри може да спечелите вие подред. Аз стигнах до 3, можех 4, ама малко ме пребиха. И може да си направя някакъв челендж. Идете, Hypixel, Ranked, изиграете колко игри може да спечелите подред, без да, нали, да спечелите игри. И напишете в коментарите. И може да направя такъв някакъв лек челендж, да е по-интересно. Не знам. Хайде, да. Това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ще си видим следващия. Довиждане!